Здравейте! В днешното предаване на Чаша вино ще ни гостува народната певица Бинка Добрева. Тя е солистка на световно известния хор «Мистерията на българските гласове». Известна е с изпълненията си на песните «Даниова», «Мама думаше», «Гиркана пиле шарено» и още много, за които сега ще ни разкаже самата тя на Чаша вино. На здраве! Добре дошла! Добре заварили! В телевизия Дарци и предаването на Чаша вино. Малко преди да започне предаването, казахте, че обичате да се събирате с приятели на чаша вино и сладка приказка. Точно така, защото имаме една топла, хубава камина и сега вече настана това време да се събираме и казваме не на ядене и на пиене, а напротив, хайде да се съберем на чаша вино и сладка приказка. Тръгват от вашето село Роза, Ямболско. Много ми хареса това наименование. Роза. И на мен ми харесва. Да, старото име е Гюлово, след това е Гюлемяново и вече днес е Роза. И как тръгна вашия път към музиката? Доколкото знам, вашия така вдъхновител е майка ви. Ами, моят път, интересно, че беше толкова целенасочен. И моята цел, и моето желание, и моята мечта беше единствено да пея и да се нареда на високата сцена, на голямата сцена, до големите. И наистина, като че ли съвсем естествено започнаха нещата. Първо, моят талант се прояви много от малка. Аз започнах много малка да ходя тогава по фестивали. Естествено, вземах първите награди и така моята мечта беше да постъпя в средното музикално училище в град Котел, където моят татко ме заведе. Той така пък много ме поддържаше в това този мой талант. И така, от музикалното училище в град Котел, през големите имена Вълкана Стоянова, Йовчо Карайванов, Стайка Гьокова, през Академията за музикално-танцово изобразително изкуство в град Пловдив, след което през ансамбъл Тракия, голямата школа, незабравима фолклорен ансамбъл Тракия, държавният ансамбъл Филип Кутев и вече повече от четвърт век в хор «Мистерия на българските гласове». Да, това е наистина. Но не искам да пропусна и моята педагогическа дейност, защото пък това изключително много ме изпълва и така ми дава друга енергия, друг живителен сок да предам това, което мога на моите ученици, на моите възпитаници. И много се радвам, че съм преподавател в Югозападен университет Неофит Рилски и в 144-то средно училище в град София. Какво преподавате? Преподавам народно пеене, а тук имам и лекции, теоретични дисциплини. Теория на музиката, най-вероятно, да. На фолклорното изкуство. Да, българска народна музика, методика на специалния предмет, история на народното изпълнителско изкуство. Все хубави, любими дисциплини. Нещо, което е напълно в моите компетентности и в моята и практиката, която все още имам на действащ изпълнител. Да, и най-вероятно и в сърцето, защото когато човек се занимава с педагогика, задължително това трябва да му идва отвътре желание, така, настървение за работа с младите хора. Да, може би когато е по-млад човек, не толкова, поне аз, при мен е било така, исках да се изявявам повече на сцената и да показвам уменията си там, но сега има и така една друга магия да видиш твоя труд чрез друг човек, чрез малките и младите. Също е така една добра награда и дооформя, допълва човека, който търси. Поне аз имам нужда от това. Разкажете за вашите учители в фолклорното изкуство, имената, които споменахте. Отдавна вече моите учители, през моя поглед днес, не остават само тези, които са били в училището, в академията. Напротив, мои учители са хора, които и така контактувам с хора, които могат да се науча нещо, могат да купя нещо, да открадна нещо. За мен учител може да бъде един много обикновен човек, който с своята ценностна система може да ми даде нещо, може да каже нещо, което наистина се струва много повече, отколкото едно забързано ежедневие и успяващо обаче така компромиса или лишенията. И така че учителите, обичам да се учат хората, които са успяли, но и в същото време
пък семейните ценности, важните неща в живота не са ги подминали, а напротив, нали, преди всичко са те. Умеят да степенуват нещата, приоритетно да ги преследват. Работите с вашия съпруг Александър Райчев. Да. По-рано изяви с Александър Райчев Бенд. Да. Той е гайдар, акордеонист, също така композира, аранжира песни за вас, за вашите албуми. Вие колко албуми има? 6? Вече имам 6 албума. Да, 7 е напълно готов, но така, все още всъщност не мога да го държа в ръката си, а напротив, песните и репертуара го имам. Ами да, аз имах, може би, уникалния шанс да срещна човека не само в семейството, но и на сцената. И двамата сме заедно, и двамата се допълваме. Така стана, че той направи едни от най-хубавите песни за мен. Аз се постарах, разбира се, да напиша не е много силна дума, но да съчиня текстовете. Дори така сега, съвсем наскоро, мога да се похвалям, че излиза и така първият сборник, учебно помагало с моите песни, нашите песни. Защото те не са само автентичните песни, които съм намерила от моите информатори като дете, като по-млад изпълнител, а са включени и песните, които са негово дело, сътворени от него, сътворени от нас двамата. А пък те са и едни от най-популярните, като една Гергана Пилешарино, като една Ах Мерак, нали, неувяхващия мерак между хората, съвсем така в личен план. Всеки един преживява това. Гергана Пилешарино, авторска песен, така ли? Авторска песен, да, по текст на Пешлавейков, Изворът на Белоногата, всички го знаем, всички сме изучавали. Така и много други. Продължаваме да творим. Творчеството не е нещо, което можем днес да си го плануваме и да го направим. Напротив, трябва нещо да ни провокира. Но така, благодаря на Бог, все още има неща, които ни вълнуват и когато му дойде времето, ги изкарваме на бял свят. Случва ли се на чаша вино вкъщи да правите творчески планове? Да, случвало се е, сега малко по-малко, защото може би така сме се разпиляли в живота и в ангажиментите си, но да, случвало се е. Да, те така се стават нещата, нещо много маничко те провокира, той взема акордеона и така и аз, или пък аз казвам, знаеш ли каква идея ми дойде, можем ли от това нещо да направим, а той вика, Буби, знаеш каква мелодия днеска съм направила, да я чуеш. И така се започва. Ами на здраве тогава, здраве. За тази хармония, която цари. Здраве. Изпълнявате тракийски народни песни, така, в по-голямата част, нали? Това е фолклорната област, най-вероятно, която ви е оформила като изпълнител. Сега със сигурност най-вероятно и от други фолклорни области, но тракийската народна песен, тя е много... много специфична. Ние тук в нашия край сме свикнали с пиринските ритми, пиринския фолклор, но тракийската песен е нещо много трудно ми се струва. Не че пиринските са лесни за изпълнение, но пък тракийските носят друго усещане. Ами, ние сме една малка страна, обаче богата с все още запазените фолклорни диалекти. Да, аз и моя съпруг от една страна сме от Тракия, той е от Хасково, аз съм от Роза Ямболско и всъщност това е областта, която представяме в публичното пространство и това са песните, които най-добре може би владеем, това са мелодиите. Но много от отдавна и работата ми е такава и го изисква, много от отдавна вече след завършване на висшето ми образование сме, вече е необходимо да изпълняваме и песни от различни фолклорни области и това го правим, защото хор Мистерия на българските гласове изпълнява една широка палитра и представя фолклора на цяла България. Така че отдавна вече тези граници са прекрачени, но и все пак аз така държа да кажа, че наистина човек не може да владее абсолютно всичко и трябва да усъвършенства и да представя себе си в една определена фолклорна област или най-много, да речеме,
нали, съседната, но другото е размиване, другото е мога всичко и знам и го владея. Не е съвсем правилно. Загубват се детайлите, спецификата, звукоизвличането, а пък иначе, да, всяка фолклорна област има своите трудности и своята красота. Пиринската или тракийската е по-хубава? Не. Всички... Във всички фолклорни области има такива образци, сега аз и това преподавам и дори не мога да кажа, аз не гледам така на фолклорните области, отдавна вече премина това в мен. Ами не, всяка си има своята красота, специфика, добри изпълнители, добри гласове, нещо с което можем да се гордеем ние българите. Хората вълнуват ли се от фолклорното изкуство, така както на вас ви се иска, на вас изпълнителите? Какво е вашето наблюдение? Аз мисля, че има сега един, ако можем така да го наречем, ренесанс, едно възраждане на интереса и желанието на хората да бъдат в съприкосновение с фолклорното изкуство. Хората, които са около мен, нашите приятели, нашите познати, всичките ние сме съмишленици, обичаме фолклорната музика. Дали е това, което ние искаме да бъде на този пиедестал, на това уважение, с тази популярност? Не, в никакъв случай. А пък дали сега има такова възраждане? Не. За мен е винаги имало възраждане. Това, че има някакво медийно безразличие и не е този интерес, който, да речем, е към други жанрове. Това е друга тема и тя, така, можем тук доста да си говорим. Важно е, че в световното музикално пространство българските гласове намериха своето място и те доказаха своите качества. Както като репертуар, като аранжиран репертуар на нашите прекрасни талантливи композитори, така и като начин на пеене, начин на звукоизвличане, защото по никакъв начин не можем да кажем, че да речем дадена фолклорна област единствено и само тя се харесва. Напротив, букета от различните примери и образци на песните, които са от различните фолклорни области, те като цяло очертават музикалната картина за България. Българското фолклорно песенно творчество е изключително богато, разнообразно и то прави впечатление именно благодарение на интересното звукоизвличане и на различните орнаменти, които са в различните фолклорни диалекти и области. Прави впечатление, че има хора, които казват колко много обичат фолклора, колко фолклора е най-патриотичното ни, така, нали, патриотичната ни черта и какви хубави народни песни имаме ние като македонско девойче и така нататък. Някои хора въобще не различават народната песен от авторската песен, която е на фолклорна основа. Да. И сега вие като педагог, разбира се, без да подценявам нашите зрители в момента. Толкова са се заобичали тези песни, които са авторски, но на фолклорна основа, толкова добре твореца, автора ги е направил и се е съобразил със спецификата на дадената област, че те са станали и вече са получили името народни, а те са авторски. Но защо е така? Ами защото не се говори от медиите, защото когато се представят песните, не се казва на еди кой си автор са, а напротив, ето това е народна песен. Ами то беше табу едно време да кажеш, че ти твориш. Например, ние с съпруга ми, първите песни, които сме записали с него, те бяха негови, авторски, но ние не смеехме да кажем, че са такива. Напротив, представяхме ги за народни и по-късно вече, когато можехме да го кажем на глас, го казахме. Има много добри попадения на авторски песни с добри текстове, добра мелодична линия с двуделна, триделна форма. И хубавото е, че ето те стават част от народните, защо не? Запяват се от много голяма маса хора. Пък това е предназначението. Ако ние си ги пазим само за нас, няма да е интересно. Творчеството
се създава, за да се хареса за хората и за да се хареса от хората, а пък лично за мен е толкова приятно да се запеят моите песни. Да, ако погледнем от друга гледна точка, все пак и авторите са хора от народа. О, да, и песните да. Са предназначени за народа, разбира така че се. Си минавате в да. Квалификацията народни песни. Да. Нали така, това, че всъщност работите с съпруга си заедно, колеги и семейство, по-добре ли е или по-недобре е? Като се върна назад и така погледна чисто в човешки план, много са страдали децата ни от нашето отсъствие, защото и двамата отсъстваме. Иначе в професионален план аз никога не съм се притеснявала дали ще имам кой да ми свири или няма да има. Той винаги е бил до мен, винаги е бил на среща. И сега, когато, да речем, няма кой да дойде или по някакви причини на учениците, защото ние в училищата и в университета си имаме корепетитори и те не успеят да дойдат, той е човека, който аз само да му кажа, той няма да ми откаже. Ще го направи за мен, пък и за децата. Ами при всички случаи ние сме съмишленици, гледаме в една посока, разрешаваме нещата така заедно, пък и да ви кажа, две глави винаги повече мислят от една. Но така, аз мисля, че в нашето семейство той е главната движеща сила, защото той има и много други качества, освен че е музикант. И така, той е един успешен мъж, така. Да си го похвалям аз. Много е хубаво, да, когато оценката за мъжа е да. Висока и е дошла от съпругата и колежката. Аз не си го измислям, защото той е доказан музикант, не защото е моя съпруг, а той е и доказан музикант с оркестъра, който направи, с авторските инструментали, които има и които и сега се свирят от нали, следващите поколения. И достатъчно така е засвидетелствал своя талант, а не да речем да се скрие зад мен или пък аз зад него. Така се е случило и двамата сме достатъчно доказани професионалисти в нашата област. Има ли състезание във вашата сфера? Сигурно има. Тук вече мога да кажа, че има такова състезание, защото кога е то? Обикновено, когато всеки иска да наложи своя вариант за дадено нещо, всеки смята, че е повече прав. Но трябва да мине известен период от така време и тогава се виждат нещата, кое е по-точно или пък някога така се изостават. Но да, в момента, в който спорим така ли да бъде или така, тук има съревнование. И спора пък се ражда истината. В крайна сметка винаги се достига до един краен продукт, който все повече и повече сам човек се вдига летвата и казваме, това вече го направихме, дай сега още нещо друго, дай сега това го използвахме, нали нещо друго, или пък ето сега, нали, днеска музикалното течение е друго, пък нали, друго да направим. Вече не можеш да изпееш, да речеме, песни с песен на жътва, песен на седянка, няма ги, днеска има купони, днеска има друга насоченост и винаги аз така съм се старала и смятам, че така трябва да бъде, да има някакво послание към хората, да има някаква малка мъдрост, нали, сърце за пари не давам, сърце за сърце менявам, или дали, такива неща, които остават, които се запомнят. Винаги трябва да има нещо такова в текста, да има един център и около него. Другите неща, допълнително. Лесно ли се пробива в вашата сфера на дейност? Няма лесно пробиване. Напротив, хор мистерията на българските гласове, да, събран един истински букет от... Не се пробива лесно. Аз ще кажа, че музиката и жанра, който аз изпълнявам, българската народна песен, ами тя не е комерциална, тя не е разголена, тя не е такава само за забава. Напротив, в нея има и послания, които не можеш току така, ами трябва да я слушаш, нали, хубавата. Поне песните, които ние изпълняваме, не са така нали, лековато, хайде нали, на купона. Това е народната песен, тя затова остава във времето. И ще остане, ще я бъде. Ние ще се отидем, но тя ще остане. Дали ще се по
по някакъв начин моделира, видоизмени и ще обслужва, нали, интересите на младите хора и към които е насочена, но тя като цяло ще се запази и съществува, защото там е историята, там е така човешкия образ на българина. Всичко е вплетено там, всичко го има. Да, и наистина цялата история може да бъде разказана в песни. Как се попада в мистерията на българските гласове? Има ли конкурс там? Има ли, как да кажа, той в ансамблите, най-вероятно и в Тракия, и в Филип Кутев, не е просто да. Кандидатствам, взимат ме? Не. Разбира се, че има конкурс и всички минаваме през такъв конкурс. Може би имам единици, които да речем не са минали. И до ден днешен се минава през конкурс. Обаче, кое е по-важното? Не е важно да издържиш само конкурс. Конкурс е представяне на две песни, оттам нататък какво? Минал е конкурс. Да останеш в мистерията или да носиш тази титла, тежка титла, означава да имаш необходимата дисциплина, отговорност, подготовка, да си един търсещ музикант, певец, да не стоиш на едно място и на старите лаври и да, или пък на топличко, нали, да се топлиш, а напротив, да можеш ежедневно да доказваш както любовта си, както отговорността си, така и таланта, заради който си прият, и да го доказваш на сцена. А пък сцената не може да се заблуди, хората не може да ги заблудиш с посредствено или с... аз не обичам тази дума, но сега ще използвам, нали, с фалшиво пеене или с така, нали, ликовато. Да се неглижират. Да, не може. Доказването е ежедневно и тогава успехът е по-сладък. И на високо професионално ниво, нали? Да. Предполагам, че много репетиции, много подготовка. Абсолютно. Няма как да стане без труд, не може да има добър резултат. Кой е най-яркият ви така спомен от изпълнение, концерт или гостуване някъде извън България с хора мистерията на българските гласове? Много са били тези хубави моменти и продължават да бъдат, разбира се, но като че ли, тъй като аз изпълнявам Данева мама, тя е в края на програмата и обикновено така винаги е пораждало това изпълнение като цяло, говоря, защото в един такъв хор не можеш да разсъждаваш така субективно и само за себе си, напротив, ти си част от цялото или един за всички, всички за един. Не става така. Ако в музиката един направи неправилен тон, нали, то се усеща, вече се разваля магията. И ми изключително приятно е било да чуя аплодисментите, задължително, браво, бисирането, забелязването от многото, от 24 жени, нали, да те забележат, да дойдат, да те поздравят, да се докоснат до теб, нали, защото това е една мистерия, една магия. Ами, приятно е. На всеки човек му е приятно. Когато пеете в чужбина, има ли интерес? Хората как намират българския фолклор? Аз бих казала, че колкото така да не ми е хубаво да го призная, но интересът е много по-голям в чужбина. Тук, като че ли нашите трудни житейски условия на живот, като че ли по-малко ни отварят към култура, и естествено за нас малко по-малко има като чили ангажименти, но и друго нещо. Ние изпълняваме една елитарна, акапелна, аранжирана песен. Тя и все пак трябва да имаш подготовка за нея. Не е с оркестъра или с танците, които знаем, че са, освен че са маса, те са и, нали, едно шоу, раздвижват сцената, изпълва сцената, има нещо друго. При нас трябва да застанеш и да слушаш с затворени очи. Просто да имаш сетивата за тази музика, за хармонията, която е в песните.
И да, нашите ангажименти са много повече в чужбина, отколкото тук в България, но също когато пък имаме тези срещи с нашите, нали, с нашата публика, също са много приятно и хората винаги казват: хайде, искаме да ви видим, искаме да ви слушаме. Но като че ли по-малко са хората, които искат да рискуват, да продуцират и да лансират един такъв състав, който все пак е и голям и малко по-труден за или пък залите, в които се пее, също трябва да бъдат подходящи. Не може капелната музика и аранжирана песен да се изпълнява, ако няма акустика, ако да, залата не е подходяща. Не може на открито. Събори, не става, няма как да не става там. Да. Ние е там силата. А приятелки ли сте с колежките от мистерията на българските гласове? Как, хубав въпрос. Ами не можем да бъдем приятелки в истинския смисъл, човешкия смисъл на думата, но ние сме много добри приятели на сцената. Защото на сцената, каквото и да се случи, каквото и да е станало преди това, каквито и, нали, малки житейски конфликти да има, всичко се забравя и напротив, всяка дава всичко от себе си, за да се получат нещата. То това е стиковката, то това е и дългогодишната работа, защото много години в нашия състав няма текучество, няма нови хора, а това не е малко. По този начин и всъщност се постигат и добрите резултати, защото хоровото, груповото пеене никак не е лесно. Минава много време, за да се стигне до там да се музицира, а не само да се пее. Казахте, че когато хората слушат мистерията на българските гласове, могат да слушат с затворени очи. Но хубаво е да се слуша и с отворени очи и да се попива и това, което се вижда. Нали, защото хора, всички изглеждате много добре, много така красиви жени. Това, което съм си мислила в сферата, в която вие работите, народната музика, като се излезе на сцена, какво, как ще се облика, ще сложа една народна носия и съм готова. Нали? Но май не е така. Не е така. Нали? Трябва да се прецени точно с какво да се излезе, каква да е носията, как да се съчетаят репертуар, облекло. В мистерия на българските гласове и във всички ансамбли има една определена политика, която трябва да се следва. Има една задължителна носия, която даден състав е избрал и ние няма как да излезем от нея. Това не може. Но в личен план, когато човек има своите лични ангажименти, да, тогава аз всеки път се питам сега как да изляза на това място. Първо, каква е публиката, какъв е повода, нали? Какъв е повода, каква е публиката, дали е на открито, отвън, дали ще е студено, дали е подходящо. Така че това всеки един изпълнител го прецизира според и гардероба, който има, разбира се, но иначе в един такъв състав ние сме длъжни и спазваме някаква линия, няма как всеки да се облече според това, което има или иска. Да. Не може. На финала сме вече на този разговор, който е изключително приятен за мен. За мен също. Ще ви подарим бутилка вино на финала на разговора. Бутилка етикетирана с телевизия Дартс. Изпийте я с съпруга си. Може да се роди някоя нова творческа идея на чаша вино с това вино, което ви подаряваме. А тази бутилка е с празен етикет, на който вие ще оставите своя автограф и послание, пожелание, изречение или дума, което прецените. Заповядайте, ще ви дам сега един маркер, с който да напишете нещо. Благодаря. Така, аз се мисля, че и когато се събудя сутрин, си казвам: да, жива съм, здрава съм, близките са ми живи и здрави и трябва да бъдем позитивни, за да бъдем успешни. Смятам, че това е хубаво мото. Да, хубаво мото. И добър девиз. Да. Да бъдем позитивни, за да бъдем успешни. Добре, това ли? Защото няма как да върви едното без другото. Да, това. Добре, пишете ни го и ни оставете автограф. Това абсолютно
и моето верою, че всъщност успехът следва позитивните, вярващите и тези, които всъщност го преследват не толкова заради самия успех, колкото за това, заради това, което правят, да им носи удоволствие, радост и да се чувстват те щастливи в него. И тогава всъщност успехът е неминуем. А идеята с тези бутилки, с автограф от нашите гости е, че когато е годишнината 10 години телевизия Дартс, тези бутилки с автографи ще ги продадем на търг и парите, които ще се наберат от този търг, ще отидат в подкрепа на деца, болни от диабет. Така че това е нашият малък, съвсем малък принос към едно. Искаме да бъде благородно дело. Чудесно. И така, да чуем какво ни написахте. Да бъдем позитивни, за да бъдем успешни. 2.11.16 година. Бинка Добрева. Бинка Добрева. Това е автограф от Бинка Добрева и нейното послание. Много благодаря за това участие. Аз благодаря за поканата и така искам да пожелая на вашите зрители да бъдат първо здрави и да бъдат по-позитивни, за да бъдат успешни. Бинка Добрева, гост в предаването на Чаша вино.